да личи Ивайло Петев, но ще направим всичко възможно да, всеки момент ще дойде Ивайло Петев да сподели своите впечатления за този двубой. Знаете, че Ивайло Петев изведе до 2 шампионски титли Лудогорец, затова той бе така много радушно приет тук от бившите си играчи. Поздрави се, разбира се, с всички тях, проведе кратък разговор, но знаете, след началото на миналия сезон Ивайло Петев бе освободен от поста си след загуба от любимец на старта на първенството с 0-1 и бе наследен на поста от Стойчо Стоев, който доразви отбора, можем така да кажем, и записа този наистина изключителен поход в Лига Европа, класирайки тима на 8 на финалите, където Лудогорец отпадна от испанския Валенсия. Интересно, че АЕО Лимасол не успя да спечели титлата в Кипър, остана на второ място, но ще участва и той в квалификациите за Шампионската лига, като ще започне директно от третия предварителен кръг, докато отборът на Лудогорец стартира по-рано от втория, но кипърските отбори в последните години натрупаха много сериозен коефициент, така че това им позволява на вице-шампиона на Кипър да стартира с едно стъпало по-късно и да запише участие в европейските клубни турнири. Господин Петев, тък му обяснях на зрителите на Диема, че АЕО Лимасол започва от третия квалификационен кръг на Шампионската лига, нали така? Да, от 29. От 29. Вие сигурно сте по-назад в подготовката. Мнението ви за този матч, първото по време доста искри прехвърчаха, твърд на моменти груб двубой се получаваше. Официален матч за този сезон, той е на 16 юли, идната сряда от 20 часа срещу шампиона на Люксембург Дюделанш. Това е първи матч от втория квалификационен кръг на Шампионската лига. Естествено, може да го наблюдавате пряко по официален матч за този сезон. Той е на 16 юли, идната сряда от 20 часа срещу шампиона на Люксембург Дюделанш. Това е първи матч от втория квалификационен кръг на Шампионската лига. Естествено, може да го наблюдавате пряко по